така 30 минути по-късно от предвиденото, все пак чуваме първия съдийски сигнал. Началото на матча е поставено. Вече със сигурност, който и да се намести в топ 6, ще остане в първа лига за този сезон. А това е първи обещаващ шанс след по-малко от 6. Апостолов. Хубаво центриране в наказателното поле. Ботев Враца повежда. Рано Слав Керчев да се утвърждава като един от най-работливите футболисти в тима на Сашо Ангелов. Въпросът в случая е дали... Да, всъщност имаше футболист на Ботев Враца, който бе в положение на засада в момента на паса на Йордан Апостолов, но това не беше Венцислав Керчев. Друг играч в зелено беше в нередовна позиция, но той по абсолютно никакъв начин нито пречеше на Стериакис. И пак Генов. Този път успява да центрира, сваля топката в Валери Домовчийски. Има сигнал за игра с ръка. Танасов. Изостря се нападението на Ботев Враца. Генов. Използва със страхотен шут Даниел Генов. Стреля към вратата. Стериакис се намесва. И каква паника само се получи в наказателното поле на Славия. Тества мерника си от дистанция Даниел Генов. Третия точен удар за Ботев Враца от началото на двубоя. След което Тейнур Манем свали топката, за да може да я хване Стериакис. Христия Страшов обаче сякаш е изпусна, което... Кирилов. Страхотна демонстрация на техника от Кирил. Велковски още веднъж. Кирил в наказателното поле. Стреля към вратата на Костов, който някак успява да избие. 20 минути бяха необходими на Славия. Все пак белите стигнаха до удар. При това точен, при това удар, който е определено. Изглеждаше сякаш може и да преодолее Красимир Костов. Точев праща топката на пътя на Генов. Той вече в наказателното поле. Генов там в индивидуален двобой срещу Димитър Велковски. Пада на тревата Даниел. Да, побутна дует тук Даниел Генов, но бих казал, че в последствие самия той остана на крака и потърси този контакт. Артистично се свлече, иначе нямаше подръп. Центрира сега на Велковски. Топката пада за Ашковски, който успява да я отклони. Чунчуков е изпреварен от Красимир Костов. Тримата разменят подавания. Сега Вълчев много добре праща топката за Генов. Той търси Домовчийски. Нова намеса на Стериакис. А Ботев Враца бе толкова близо до втория гол. Апостолов да дадат резултат и пак шанса, който се откри пред Ботев Враца. Прекрасния пас на Даниел Генов. Завършващи удар на Валери Домовчийски и инстинктивната реакция на Антони Стериакис. Генов този път се справи с Гамаков, за да продължи съобразително Вълчев. Той на свой ред не успя да намери нито Домовчийски, нито Петър Атанасов. Сега вече Петър Атанасов. Малко неудобно дойде топката за него. Търси Домовчийски. Генов стреля. Има обаче сигнал. Засадата е на Домовчийски. Крайно недоволни привържениците. Ето ви отново ситуацията. В момента на удара на Петър Атанасов. Валери Домовчийски според съдията е в засада и сякаш това повторя. Реализацията не бе добра. Чунчуков, Кирилов. Този път засада няма. Радослав Кирилов справя се с двама футболисти. Кирилов стреля 1-1. Пропусна при първата си. Тите са нанесени от гледна точка на врачани. Сякаш бе на една линия в момента на подаването с Едгар Тур. Радослав Кирилов, а след това индивидуалния му рейд даде резултат. Изнесе тази акция на практика соло Радослав Кирилов и ето ви втори пореден двубой, в който крилото успява да се разпише. Сменя фонда на атаката вече в ляво. Петър Атанасов. Освободи се от един Петър Атанасов за разстреля към вратата. Аут. Антони Стериакис не беше в плановете на Златомир Загорчич. Генов сега тества вниманието отново на гръцкия страж. Той се намесва. И топката остава в неговите обяти. Велковски, Чунчуков, Тасевски. Хубаво подаване на Тасевски. Кирилов не е в засада. Едгар Тур обаче се погрижи да не позволи на Радослав Кирилов да... Нещо звучено сега от белите. Янис Карабелов с глава. Топка коварно към вратата на Красимир Костов. Танасов.
Намери начина да комбинира с Вълчев. Загуби обаче равновесие и пада на тревата. Използва ръката си Станиславлевич. Да, може би подпря Чуколаров. Празно пространство сега за Радослав Кирилов, който опитва да намери свой съотборник в наказателното поле. Карабелов. Хубава атака на Славия. Паса е за Цветелин Чунчуков, а резултата е 2-1 в полза на гостите. Ботев Враца опитва да вдигне оборотите. Славия нанася своя значим удар. Тук обаче отново остават съмненията дали има засада или не, но разбира се, тук нашия ориентир трябва да бъде топката. Ако в момента на подаването топката и Цветелин Чунчуков, който завърши атаката, са на една линия, тогава няма засада. В една толкова деликатна зона нямаше право на грешка при ето този шпагат Ивайло Михайлов. Перфектен шпагат в краката на Радослав Кирилов. Чуколаров. Топка към наказателното поле. Разминава с отбраната на Ботев Враца. Изстрел е факт и 3-1 за Славия. Владислав Озунов появил се от резервната скамейка. Цветелин Чунчуков. След центрирането на Славчо Чуколаров, отбраната в зелено не се организира достатъчно добре. И удара на Владислав Озунов, който бе абсолютно непокрит в наказателното поле. Завършва с топка в мрежата. Славия вече води с 3-1 срещу Ботев Враца и във втори пореден двубой реализира 3 попадения. Във втори пореден двубой прави пълен обрат в резултата. Мянов за топката. Топка към вратата на Стериакис, той успява да я избие. Тук нататък, дори да върне още един гол, Ботев Враца ще трябва да приеме загубата днес. В лицето Мирослав Будинов, доволно от Преслав Петров. Ето го и финалния съдийски сигнал на Петър Костадинов. Славия все пак успя да измести Ботев Враца от 8-та позиция в таблицата. Направи го след пълен обрат на стадион Христо Ботев. И след като първото полувреме